И така, отново опасно мръсен въздух в София и още 10 града в страната. Превишението на фини прахови частици в столицата беше 3 до 4 пъти над нормата. Основно в Павлово, Надежда, Хиподрума. Освен в София обаче, опасно мръсен въздух тези дни имаше и беше отчетен и в Перник и Благоевград, в Бургас и Варна. Защо се получава това и какво трябва да се направи от страната, не имайки предвид и наказателната процедура? Въпрос към бившия екоминистър Нона Караджова, експерт на Европейската програма LIFE за екология и човек, който следи, има особено отношение към чистотата на въздуха, който дишаме. Причините са три. Основните причини има за замърсяването на въздуха в София и другите градове. На първо място битовото отопление на дърва и въглища, което вече се доказва по алтернативни методи и подходи. Тоест, преди, може би няколко месеца, приключи проект на Института по хидрология и метрология на БАН, който освен стандартния метод, който се прилага от всички градове в България и другите градове в Европа, приложи иновативен метод за изследване на основните причини на замърсяване на въздуха чрез химически анализ на състава на праховите частици. И по двата метода се доказва безапелационно, че отоплението на дърва и въглища е основният източник на замърсяване в градовете в България, а и не само. Добре, но това е проблем от години. Ние сме поели ангажимент към Еврокомисията, че този проблем стои и ще го решаваме. Наказателна процедура ни беше отворена. Ето сега, тази седмица, еврокомисаря, ресорен за екология, казва, че Еврокомисията може отново да даде България на съд заради лошото качество на въздуха, ако то не се подобри. Абсолютно. Как да разчитаме всичко това? Абсолютно сте права. Много забавен имаше във времето. Съвсем накратко ще ви кажа процесът от 2010 година до момента. В качеството на министър през 2010 година поканих всички кметове на общини с замърсен въздух, за да дадем инструкции и да подчертая сериозността на процеса. Лично аз организирах срещата, бях на среща. За съжаление, не дойде нито един кмет. Имаше двама-трима заместник кметове и тук там е по някой експерт от отдел екология. Това означаваше пълно подценяване, абсолютно подценяване на проблема и не само тогава, а и доста време след това. Едва след като наказателната процедура беше заведена срещу България преди няколко години, някакси се усети сериозността на проблема. От друга страна, гражданите започнаха да бъдат много взискателни по отношение на чистотата на въздуха. Не само това, ами всъщност голяма част от дихателните заболявания се дължат именно на мръсния въздух в големите градове. Да не говорим колко смърти причинява мръсния въздух. Да, така е. Научните изследвания доказват, че има връзка между белодробните заболявания и замърсяването на въздуха. Така че инвестициите в добро качество на въздуха са на първо място инвестиции в нашето добро здраве. Така че поради тая причина и от страна на Европейската комисия се финансират редица програми на общините, които да доведат до намаляване на тия замърсявания. Но при наличие на толкова много ресурс, при наличие на факта, че от 2010 година е ясно, че ние сме с замърсяване с прахови частици, се изгуби доста време, 10 каква години. Каква глоба ни застрашава? Ами, не по-малко от 50 милиона евро. Това е много сериозно. 50 милиона евро цялостна глоба или на годишна база? Казвам го условно, за еднократна санкция говори. Има и в последствие и глоби, които са текущи, но механизмът за изчисляването на тия санкции е специален и не мога да се ангажирам с точна цифра. Как можем цифра да избегнем глобата? Ами на първо място аз смятам, че даже е по-важно как да избегнем да дишаме мръсен въздух. Нали? Да, глобата, определено. Все едно ще я плащаме всички при това. Не само хората, които живеят с мръсен въздух, не стига дето дишат мръсен въздух, а освен това ще плащаме и глоби, които са пак от бюджета. Няма откъде да дойдат тия пари. Така че смятам,
че следва да се ускори процеса на изпълнение на проектите, които вече са отпуснати средства на десетина общини в България, както за намаляване на замърсяването от транспорта, така и от битовото отопление. Тоест замяната на печките, които са на въглища и дърва. Да, особено приоритетът е замяната на печките. Още нещо искам да кажа и хората трябва да бъдат отговорни, не само институциите. В дни, в които е ясно, че има мъгли, има предупреждения. В София, например, ранно предупреждение, че да ще има замърсяване. Да оставяме колите си на буферните паркинги и да ползваме метро. Да, да. И това е предоставено в Столична община. Смятам, че другите градове също въвеждат определени мерки. Нямам предвид с метрото, на други подходящи мерки. Другото, което е, през лятото можем изцяло да избегнем наднормено замърсяване. Тъй като знаете, съгласно законодателството, до 35 дни е позволено да бъде превишавана нормата. Тоест, нали, това се счита, че е праг, който е допустим за здравето на хората. Това са европейски норми. Поне през лятото може да се отчасти миенето на улиците. Видях в план сметката на Столична община за следващата година, че двукратно се увеличават площите, което е добре да избегнем поне летните месеци. Но това не е достатъчно. При всички положения трябва изключително сериозно ускоряване на процеса. Някакси, да, трябва по-бързо да се изпълняват проектите, бавят се общините. Видях, че за следващия програмен период също е предвидено по оперативна програма Околна среда да се осигури ресурс за подмяна на печките на дърва и въглища на над 130 000 домакинства. Тоест, този процес ще продължи. Достатъчно ли обаче? Тук говорим за цели квартали на София. Знаем пък в малките градчета какво е положението, че там хората дори в жилищните блокове се отопляват по подобен начин, в някои от жилищните блокове, не само в къщите. Да, така е, но в по-малките градчета е много по-малки са емисиите. Да, но на доста от тях има смог, като се качи човек в планината и вижда какво става над градчето лично, отдолу. Лично аз бих желала тия програми да стигнат до малките градчета. Но като начало фокусът е върху градовете с наднормено замърсяване, големите градове, където има няколко източника на замърсяване и това е много важно. Обръщам се към хората. Възползвайте се от програмите за подмяна на отоплителните уреди, защото общините ще бъдат принудени в един момент, притискайте ни от наказателната процедура и недоволството на хората, че дишат мръсен въздух, да въвеждат така наречените нискоемисионни зони за битово отопление, а възможно и за транспорт. Какво това означава, че на територията на цял град или определени квартали ще може да се въвежда забрана за изгаряне на дърва и въглища. Ако тогава не действа програма, както в момента и както се очаква, нали, след една-две години за безплатна подмяна на уредите на хората, хората ще бъдат принудени сами да инвестират в тая подмяна. Така че... Тоест, искате да кажете, има отпуснати пари, има бройка определени домакинства, които могат да бъдат финансирани, но няма достатъчно желаещи. Това ли казвате? Ами в началото, поне моето наблюдение беше, че в София в началото нямаше желаещи, трябваше да се удължи срока за кандидатстване. Но смятам, че сега, когато дойде наближи есента, някакси изведнъж хората може би се сетиха, че идват зимните месеци, може би повече се говори по темата, доста повече се популяризира тая програма. Така че има възможности. Те самите събития я популяризират. Да. Този опасно мръсен въздух, който се измерва в последните дни, очевидно, че води и до там, особено, нали, да се замисли човек, какво може да се направи. Особено в дните с мъгли, трябва да имаме предвид, че София, например, по едно европейско изследване, международно изследване, е сред петте града в Европа, в които метеорологичните фактори са най-съществени и най-неблагоприятни за появата на такива явления. Инверсии, които водят до затискане на мръсния въздух към земята и съответно наднормени превишавания, освен, нали, и съществените причини. Тоест, когато имаме
вятър, когато имаме чести дъждове, както е примерно в северните държави, край морски, океански държави, тогава проблемът е по-малък. Но пък ето, чували сме от архитекти, че София на времето е била така проектирана с големи булеварди, които да извеждат бързо мръсния въздух и да позволяват да нахлува чист въздух от планината. Това е много съществен въпрос. Наистина тия коридори ги няма, но искам да отбележа, че тогава въздуха в София беше много по-мръсен в сравнение с сега. Говоря за преди 20, 30, да не говорим 40 години. Просто тук беше Менделеевата таблица и всички си го спомнят много добре какъв оранжев дим излизаше от Кремиковци, независимо от коридорите. Но силно се надявам и виждам, че в, ако говорим за София, че в визия за София специално е отделено внимание на този въпрос и се надявам, че ще се преустанови това безумно презастрояване, без да се мисли по какъв начин ще се осигурява проветривост в градовете. Добре, и последно, тъй като тази седмица беше оповестен европейския доклад за замърсяването на въздуха. Всъщност, къде сме ние в таблицата на европейските държави? По отношение на фините прахови частици, Полша и България от страните членки на Европейския съюз и още 6-7 държави от Балканския регион, които все още не са пълноправни членове на общността, сме съответно с по-сериозно замърсяване с прахови частици, плюс Румъния и още 4-5 страни, срещу които има заведена наказателна процедура. По отношение на азотните окиси, ние нямаме проблеми, това се вижда в доклада много ясно. Това обаче е много сериозен проблем за Германия, Италия, Франция, които са също в наказателна процедура като България. Тоест и страни, които са с висок стандарт, да го кажем с по-екологично мислене на гражданите, въпреки това има сериозни проблеми. В цяла Европа, 17 държави в Европейския съюз са в наказателна процедура в момента. Да не говоря за това, че оповестеното съвсем наскоро от страна на Европейската комисия намерение да се преразгледа изцяло законодателството в сектор въздух, което предвижда въвеждане на още по-строги норми от сегашните норми и доближаване към препоръките на Световната здравна организация. Това означава, че общините не трябва да се успокояват, че в момента наистина тенденцията в България, казвам го най-отговорно, е към непрекъснато намаляване на замърсяването. Това тенденцията е абсолютно ясна. Вече 7-8 града от тия, които, заради които бяхме в наказателна процедура, вече са с добър въздух, но са на границата. Трябва да се знае обаче, че ако се въведат, аз вярвам, че ще се въведат препоръките на Световната здравна организация, ние отново ще се окажем неподготвени. Затова трябва от сега да знаем, че по отношение на фини прахови частици ще има по-строги норми, вероятно за азот, където, нали, слава Богу, ние сме добре поради по-малкия трафик в страната, по-малкото придвижване с автомобили за разлика от другите градове. Така че моят призив към всички е към общините да се възползват максимално от програмите и да си подготвят от сега проектите, защото те ще бъдат финансирани и от 2021 година нататък. Това да бъде приоритет на общинските съвети, когато се гласува такса битови отпадъци и чистота, да не се водят полемики и популизъм, а наистина да се гласува за много по-широко миене и почистване на улицата, тъй като е един много сериозен източник. Отварям скоба, сетих се нещо интересно. Оказа се, че вторият всъщност много съществен източник на замърсяване на София по този метод, иновативен научен за доказване на стаховите прахови частици, се оказва, че това е прахта по улиците, която се разнася от автомобилите, когато се движат, която е от различни източници върху платната на улиците, така също от така наречените кални петна. Това са неблагоустроените междублокови пространства. Градинките, които заради неправилно паркиране се превърнали в кални петна. Паркинги, които са с неподходяща настилка. Всичко това прави нашия град, освен неестетичен и нездравословен. Така че призовавам
това също да бъде в фокуса на общините. Това ще стане. Градовете ще ни бъдат по-чисти, по-благоустроени, по-естетично и най-вече по-здравословни. Дано да ви чуят, защото още повече, че сега тази пандемична обстановка всъщност показа и всъщност другото лице на замърсения въздух. Коронавирусът много по-лесно се разпространява в дни, като всичките дни от тази седмица, когато имаме едно затискане на въздуха нали, долу в града, липса на движение на въздуха, замърсяване, което според пулмолозите е много добра среда за предаване на самия вирус. Много ви благодаря, Нона Караджова, бивш екоминистър и експерт на Европейската програма LIFE за екология.